السلام علیکم. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على السلام حي على حي على الفلاح حي على الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله السلام علیکم ورحمۃ اللہ اشہد اللہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله
الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آج کے خطبے کے لیے بھی میں پیشگوئی آمین موت کے حوالے سے کوئی موضوع سوچ رہا تھا Също за хутбе то аште аз мислих за темата за Йоме Муслемаут и тогава съм мислил, че обикновено ние през казанието на Йоме Муслемаут разказваме и няколко спомени повториме, които Хазрат Муслемаут, делата на Хазрат Муслемаут също говориме, Аллах Таала е дал на него много сили, разум и това са много различни начин може да бъдат различни теми. Преди хилафът, неговите речи и неговите книги са едно голямо скровище. Неговите теми и неговите речи в различни томове до сега 30 томове са вече печатени. Иншаллах Таала продължаваме. Също така неговите хутба джума са, хутбета от джума, те също са много. И това са 24 томове, над 600 страници има на тези томове. И те също 42 са готови вече и другите стават готови. Фазле Умар фундация неговите на втория халиф хутбета и речите и да съберат. Това фундация за това е било създадено и преводи и да бъдат в различни езици. И това иншаллах Таала в английски език възможно е, че много бързо да включат, някои са още готови, някои продължават и така после на други различни езици също ще бъдат преведени. И много езици са вече преведени и са вече създадени. Нашите различни в различни държави в джамия, където мураби учат, те също, когато последна година те един вид курсова работа пишат, тогава на тех също сме казали, че те също да провеждат. Няма значение, това е едно скровище, което Хазрат Масия Маут алейхи салам е създал в своя живот и времето на него, когато той е бил хилафът, но това за печатването, хиляди книги печатват и когато вие купувате, това също отива в напред за печатване.
И има много голямо население, което урду не знаят. И това е на техния език, защото има литература. И както аз съм казал, че много малко е преведено на различни езици. Затова новото поколение и новите ахмадийци, неговия начин на обяснението на различни теми и речи, те много малко знаят за него. Даже моята възраст хора или малко по-голями от мен, те въобще не може да преценяват неговия начин, както е говорили, как неговите речи са били. Ако тези скровище ние да четеме, тогава никога ние не може да пристигаме на неговото знание и това, което сили Аллатала му е дали възможности, вътрешни и външни сили, както е било в пресказанието, че той ще бъде много умен. И както съм казал, че вие също да увеличавате вашето знание, ваша информация, медиа, медиите, аудио, много е малко е било, една или две речи са били на него, в аудио, в неговия глас, това също от началото минавало е време много и гласът му е не толкова чист и ясен и неговия който начин не е бил както е говорили. Това, който запис има, не личи на неговия глас, величието на неговия глас или силата на неговия глас. Неговите книги, неговите речи и хутбета. Това слава на Бога, архив е много голям, много голямо количество е пазено и както съм казал, че някъде ние чувстваме, че както то е писале, някои хора, които са писали, когато то е говорили, не са писали за всичко и за сялото. Някои неща са вече останали да пишат, когато то е говорили. Аз вместо друго нещо да ви разказвам, аз съм мислил, че неговото едно хутбе, вместо пресказанието да говоря, неговото едно хутбе, колкото възможно е време ни позволява, аз да казвам едно хутбе. Това хутбе, което аз съм избрал, това е темата, че колко е вярвале, как трябва да вярва човек и какъв начин трябва да моли, това е в този хутбе обяснение. Тази тема затова съм избрал, че ако вие искате да гледате силата на Аллатала, тогава трябва да вярвате и да изпълнявате върху тази тема. Това е хутбе 142 страница. Така е казал Хазрат Втория Халиф, че аз постоянно съм обърнал внимание на хората за молитвите и когато сега от приятели получавам писма и новини и тогава личи, че в джамата един час има желание, че те да молят и да казват за молитва, но не е достатъчно, че за един час от джамат. Сега също е това състояние, въпреки че аз постоянно ви казвам, че молете, обръщате внимание към молитвите, променете на себе си и това, което трябва да обръщате внимание, няма в вас. Няма значение. Той е казал, че нужда има на старите, на мъже и на жените и на деца, трябва да обръщате внимание към молитва и такъв начин ще има голяма промяна, че най-първо трябва да вярвате на молитвата и на Алла, който човек без вяра моли, него вяра
Алла не приема. Когато трябва да вярвате, че Алла съществува, силите на Алла, и възможно е някога да бъде приета, но това е възможно някога да Алла създаде вярата в неговото сърце. Но закона на Алла, само на този човек е приета молитвата, който вярва, че Алла ще слуша моята молитва. Алла Таала едно място е казал в Куране Крим, че Алла слуша на молитвата на човека, който нуждае от Алла. И Мустър означава, че от някои четирите страни да бутат и да някъде да водат. И той гледа на четирите страни, затворени врати, когато гледа три страни и една страна той отива. Една страна гледа наляво, той гледа огън. И надясно огън гледа. И назад пак огън гледа. И долу гледа и пак огън гледа. И над себе си гледа и огън. Само една посока има пред него, че само Алла е пред него. Тогава той гледа към Алла и на другото всякъде той гледа огън, но само една страна той гледа спокойствие. И тогава вие може да разберете, че това трябва да има вяра. Вяра е задържително. Вяра не означава, че колебание да има или притеснение да има в сърце. Някога човек без да мисли някъде тригва и не вярва и не знае, че дали ще получи спокойствие или не. И така някои хора от притеснение върват на грешна посока, където има опасност. И те не може да бъдат спасени. И не само трябва да има болка за молитва, това не е доказано или доказателство. Само това трябва да бъде, че от четирите страни, когато няма никакъв помощ и не то има никакво спокойствие, все едно, не само болка, това означава, че от четирите страни гледа огън, вижда се огън и да гледа задържително една страна да има спокойствие и човек да казва, че там няма огън. И това е молитва. Тогава се приема на Алла Таала, когато човек гледа, че една посока има спокойствие и Алла е там. И той вярва, че няма никакво убежище само от една, само освен една страница, една страна. Затова Хазрат Мухаммад саллалаху алейхи ва саллям е казал: "Тери азаб ор тери тараф се ане вале ибтилаон се кой пана ки жага не. Че о моя повелител, че твоето наказание и от твоето бедствие няма никъде убежище, няма само освен това, че от всякъде да бъда отказвам на всичките страни и да с затворени очи да идвам при теб. И това означава болка и това означава вярата. И когато Алла Таала е казал в Корана, то мустър ке мани яхи хуе, ке айсе шахс ки дуа, че Алла Таала ке сива, киси ко малжа ва мава нахи самъчта, Алла Таала ке сива, киси ко апна малжа ва манжа карар нахи дейта. Че на човек, който има проблем, освен Алла Таала, никой, той вярва, че никой няма да слуша негова молитва и той вярва, че всичките сили, всичките възможности принадлежат на Алла Таала. И това е посочено към същата вяра. За Муздир думата, който е, още обяснили и след това както е начина на втория халиф, че различен начин то е обяснили, че Муздир какво означава, значи този човек, който има проблем, който е претеснен, то е когато тълкували толкова обширно и толкова тънкости е открили, то е казали, че различни начини има проблеми. Затова Алла Таала е казали Ал-Мустариб.
Някой хора са такива в света, такива, който наистина лечението само и само на Алла Тала. Ако някой човек, каквото Алла Тала е дарил на него, иска да промени, например, един беден човек, когато на негови дрехи се късат, и той не разбира, че нови дрехи откъде да купува. Или някой будист, или парси, или атеисти, той на него купува дрехите. И според нашия вяра, сега намалявам, накратко обяснение давам. И Хазрат Муслим Ауд е казали, че Аллах е, според нашия вяра, Аллах е слагали в сърцето на този човек, че той да купува неговите дрехи. Но тези, които няма вяра, те мислят, че еди кой човек ми е помогнали. И този човек, който е дали дрехите на бедния, той ако е, той да разболява в някакъв болест, и той е, не може да яде, и ден по ден той е повече разболява и не може да ходи, тогава такъв начин той не може да помага на него. И ако някой добър лекар, ако е лечител, тогава когато той гледа на този болния човек, той каза, че ако нямаш пари, аз ще ти давам без пари лекарство. Лекар да казва на този човек. В тази болка въобще не е помогнал на този бедния, на този човек, който е купил дрехи, а помогнал на него лекар или лечител. Ако някой човек има делото, тогава той няма пари за адвокат и няма сила, че той да разправа със своето дело и няма начин как да бъде освободен от този дело. И накрая само един адвокат може да помогне на него. Така също, на земеделец е дали пример, че ако един различни състояния на един човек може да помагат на него, но Алла Тала е казали, че няма условия за муздир, че може да е гол, може да е яден, може да е гладен, може да е болен. Няма всичките нужди, само и само Аллах изпълнява на човека, защото на човека има различни нужди и различни проблеми. И след това Хазрат Муслим Ауд казали, кой малко оставам аз, че на всички нуждаещите нужди Аллах изпълнява, защото човек има хиляди нужди. Някога и царя не може да помогне на човека. Ако човек няма ръце, тогава скровището на царя не може да помага, неговите войски не може да помагат. Само Аллах може да помогне на него, че Аллах може да лекува на него от всекакъв болест. Например, един лъв да скочи върху някой човек в джунгла, тогава царя не може да помага. Царя не може да помага, не може да спасява в джунглата на него. И ако джунгла върви сам самотен, лъв или вълк да е дошъл и да е скочил върху него, и тогава само Аллах може да помогне на него, никой друг не може. И докато човек няма да вярва, че Аллах съществува и Аллах помага във всякаква ситуация, и до тогава той не може да, на него не може да наричаме мустир. इंडिया पाकिस्तान इकट्ठे थे और برطانیہ کی حکومت تھی ہندوستان پر اس کی ایک مثال دیتے ہیں فتوا време когато Индия Пакистан е било заедно и в Велика Британия имаше власт в Индия и Пакистан и има и под много възливи народи под английското власт
لیکن اللہ تعالیٰ کی ذات کو دیکھو اس کے ساتھ تعلق رکھنے سے دعوت بڑے بڑے بزدل بہادر بن جاتے ہیں Велико Британија да даде на тех сила и да бъдат напред, да напредват, но англичаните са оставили на техно, в техното състояние и много голями народи назад върват. Алла на кого погледа, Алла промяна, напълна промяна става в тях, на техното страха изчезва и Алла Таала дарява на тях такъв сила. Например, е дали на мусулманите, че гледайте, мусулманите, Арабия е била такова държава, че никой човек не страхуваше. Те не са искали, че някой система или някой чужда сила да меши върху тях. И всяко едно племе сами имаше власт. Нямаше толкова сила при тех, че както има на малки Мака е било 10-15 хиляди население и нямаше никаква система, нямаше никакво скровище. И нямало е било голямите войски и система, че да държат голями войски. Те са били такива народи, които не са страхували. Нямаше никаква система, не е било в тях. Но това състояние, Хазрат Мухаммад саллалаху алейхи ва саллям, Алла Таала е изпратил като пророк и много малко хора са вярвали. Но колко хора са вярвали, те са вярвали 100 души, докато Хазрат Мухаммад саллалаху алейхи ва саллям е жил в Мека. Първо, те са били лоши хора и те нямаше никакъв власт също. Те като били са диваци, нямаше като светския сила при тях. Но от тези слаби хора, такива хора са влезнали в Ислама, че хората от Мека са мислили, че те са толкова слаби. Но Алла е колко е слагал храбростта в сърцата, че те, когато яли са бои и въобще не са мислили нищо и са били толкова храбри, че са всекакъв начин хора са измъчвали на тях. Както уважение, пред хора са уважение, има някакви уважение, наричат уважение, тогава тези вярващите хора не са мислили. Още той е дал един пример, че арабските книги е писано, че в един цар е бил Амар, той е в една страна, Дамаск и Ирак е било, той е искал да има власт и той е мислил, че арабите ще слушат на мен. Той един път на своето народ е казал, че в Арабия има ли някой човек, който няма да ми слуша? И те са казали, че има един човек, Амар бин Салум, кой мислиме, че той няма да ти слуша. И той каза, добре, аз искам да уверя, аз ще покана на него. Тогава царя е поканил на Амар и казали, че идвай при мен. Аз искам да среща с теб. И той е тръгнал с няколко души от своето племе. И царя тогава е била в някъде друго място. И Амар бин Калсум е писал, че земи и семейството ти. И той е взел на своята майка също. И Амар бин Салим е казал на своята майка, когато царя е казал, че когато тя ще работи, вземи някакво, кажи някаква работа и ще видиш какво състояние. И когато са чрез обичаите на арабските държави, те как са ядели и майката сама почна да сервира на Амар. И тя тогава е работила на масата на царя. Защото баша ки ма худ еса кам кар рахи ти,
И въобще нямаше това някаква лоша работа, защото тя работеше за царя. Магар вакия кя хота? Хана бъртате вък. Защото на майка на царя е почна да сервира и така на Амар майка също е сервирана. Но когато имаше Амар бин Хинд, когато е дала, сервирала е храна и казала е на царя майка, че дай малко това тепсия. И повече не може да казва нищо, но в историята пише, писано е, че когато Когато тя е казала на другата жена и тя насилен глас е казала, о, ибн Касум, твоя майка е обидена. Тогава Амар ядеше с царя храна и той ядеше и имаше сабия до него и той слушане на майка си. И не питали от майка, че каква е обидата. Той е гледал ляво и дясно, и царя също е гледал. И в той е дигнал на сабията на царя и резал глава на царя. И такива въобще не искат да изпълняват на думата на някой човек. Но тези араби, арабски народ, ние гледаме, че времето на Мухаммад салам, как Аллах Таала е промени на сърцата на тях. От тези арабските хора, един много уважаен човек е минавал от улицата и Хазрат Мухаммад салам е бил в джамия и разказваше за ислама. Той тръгваше да слуша, но когато Хазрат Мухаммад саллалаху алейхи ва саллям е казал на хората, че седни, тогава той е бил по пътя и в една улица и той слушал това и веднага е седнал на същото място. И като деца той е лазил и така е вървял. Някои приятели минавали до него и казали, че Абдулла бин Масуд, какви смешки ги вършиш, че седиш като деца, лазиш като деца. И той казали, че аз съм слушал гласът на Мухаммад салам, че седнете. И аз съм мислил, че откъде да знам, че аз да бъда жив до там или не. Да не стане, че аз по пътя да умирам след няколко крачки и да не изпълнявам думата на Хазрат Мухаммад салам. Затова аз лаза и да върва да изпълнявам думите на Хазрат Мухаммад салам и да лаза и да тръгна. И сравнявайте на Амар бин Касум, че той отива за поканата на царя. И неговата майка, на царя майка е казала на Амар майка, че да дадеш тепсията. И това не е нещо голяма работа. И много малко нещо е било, че тя да върши. Но нейното възпитание това не е било, че тя да помогне на някой. И така е. Тя е казала, че обидена майка ти и сина е убила царя. И гледайте, същите араби в улицата слушат думата на Хазрат Мухаммад салам, че седнете. И седят и така лази, че обикновено това е голям човек да лази, това е един вид смях. И след това Хазрат Муслим Ауд е казала, но светските хора са мислили нещо смях. Но последователи сте били седно, те са били люди по Хазрат Мухаммад салам и са казали, че всичко трябва да изпълняваме, защото изпълнението на Мухаммад салам е изпълнението на Аллах. След това Хазрат Муслим Ауд е писал, че на Мадина хора, когато воюват, който не може да воювате, на тех са мислили много долни хора. Така и в нашите държави има някои народи, долни хора се мислят. И някои хора в нашите държави, някои хора от своя професия мислят, че това са долни хора. И така тези хора не мислиха, че някой човек да бъде земеделец.
и те тук гордеха, че колко камили има, колко коне има, как да и в Медина имаше едно село и те само били са земеделци, нето те крадеха, нето измамиха и арабските хора на тех мислиха, че за тях, че те са тези хора, които в земя слагат зеленчуци. Какви са тези хора? Те са един вид долни хора. Освен да има някакъв проблем, те ако искат да садат някакви зеленчуци или да има градини, те къде ще воюват? Затова тези хора не са били добри за воюване и арабските хора не са уважавали на тях. И за Медина, арабите хора са мислили, че Медина хора са слаби хора и са долни хора. И казали са, че те садат различни зеленчуци. Но тези хора, когато са свързали с Хазрат Мухаммад салам, колко голяма промяна е било върху тях. И тези, които са садили зеленчуци, Аллах е дал в тях голяма промяна. В битката на Бадър, когато голями вождове са били, тогава от Мека, от Медина, който човек не знаеше да воюва. Жителите на Мека винаги са воювали и те са били добри войници. И срещу тях някъде пише, че 300 и 13 души нямаше саби, нямаше обувки. И в такова състояние, когато нямаше войска и инструментите или оръжията, тогава те всички са казали, ние ще тръгваме с теб. И накрая Хазрат Мухаммад салаллаху алейхи ва салем е разрешил на тях, че вървете. Хазрат Абдул Рахман бин Аус, който е бил, въобще няма понятие за воюване. Той е казал, че нашето състояние никой не знаеше. Ние мислихме, че днес Аллах ни е разрешил, че ние да воюваме. Тогава ние, тези всички, как са измъчвали враговете, ние ще отмъщаваме днес. И в Мека имаше много добри войници. Затова, които били са силни войници, те са били на средата, че на ляво и дясно да бъдат по-слаби и да грижат и за ляво и за дясно. Хазрат Абдул Рахман бин Ауф е казале, че аз съм гледал, че ляво и дясно кое е, дали има някой силен човек. Аз съм гледал, че 15-13 години момчета са наляво и дясно. И първо те са жители от Медина. Те въобще не знаят да воюват и друго, те са деца. Те въобще няма понятие за война. И те какво ще грижат за мен? Значи аз съм самотен един вид. Днес каквото в сърцето желание има, това желание ще бъде в сърце. Значи не може да отмъщавам на неверниците. И той казал, че още аз мисля това, че от дясно един човек, едното момче чукнале с ръце и казале, че той е до устата слагале в ушето ми. До ушето ми и казали, кой е Абу Джахъл, кой е той измъчвали на Хазрат Мухаммад салем, на нашия пророк. И аз, още аз не съм дал отговор. И на лява страна, другото момче е дърпале и казали, че искам да ти казвам нещо. И шепнале и казали, че кой е Абу Джахъл, който е измъчвали на Хазрат Мухаммад салем. Аз искам днес да отмъщавам, искам днес да наказвам. И аз не съм мислил още, че Абу Джахъл, който е вожд на Мека и най-голямия враг на Хазрат Мухаммад салем. И естествено, аз не съм мислил, че защото с Абу Джахъл са били много силни войници и аз съм
посочил съм с пръст и двете деца са желаяли момчета, че аз да убия на Абу Джахъл. Аз да наказвам на Абу Джахъл, че той е измъчвал на нашия пророк Хазрат Мухаммад салем. Муслим Аутур каже, че Абдурман бин Ауф кизи халат е, че е прешан те, магар инко е пата не та, че ин доно ке дило ме Хазрат Муслим Ауде казале. Абдурман бин Ауф се претесняваше, но той не знаеше, че в сърцата на тези момчета колко силна промяна има и колко сила има. Той казале, че аз учудвах на техния въпрос и аз много силен съм станал чрез техната вяра. И аз исках да обясня, че въобще не е възможно, че вие да вредите на Абу Джахъл. Защото Абу Джахъл е на средата на войска и около него и аз съм казал, че този човек, който е язди на кон и около него има силна охрана, той е Абу Джахъл. Тогава Икрима е бил с Сабия, който е пазил на Абу Джахъл и той е казал, че Икрима не е бил на обикновен човек, той е бил много силен войник и те са готови са били с Сабите. Хазрат Абдурахман бин Ауф е казал, че аз посочил съм, че той е Абу Джахъл. И аз исках да казвам, че те да разберат, че колко е невъзможно, въобще не е възможно, че вие да вредите. Още не съм свалил ръката долу. Както един орел напада в своето плячка, така те са натичали и са убили на Абу Джахъл и двама момчета. И едното е, на едното нападнали са враговете и са резали на неговия ръка. И така в битката на Бадър. Без генерал е била от мусулманската страна, няма никой водач и няма силни войници. Хазрат Муслим Ауде казали, вижте, тази народ, който са мислили, че това е долен народ, че те въобще не знаят да воюват. След вярата на Хазрат Мухаммад салем, колко голяма промяна е било, че Абу Джахъл, той умира и в много голяма болка. Той казал, аз не страхувам за смъртта, защото в битката човек умира. Съжалявам, че са убили на мене двама момчета, малки деца. И когато те са вярвали на Хазрат Мухаммад салем, тогава само е останало Аллах и неговия пратеник в сърцата. И толкова те са вярата е правила на тях толкова силна, че Аллах, който голями войници не може да правят, Аллах е дале тази задържение на двама малки момчета. И те са убили на Абу Джахъл. И вижте Аллах как е променил техните сърца, че страха е изчезнало от техното сърце. И после на този човек има една случка, че един човек искал да омъжи с едно момиче да ожени и той казале при баща и казале, искам да гледам момиче. И момиче, баща е отказал и казале, че я Расулла, аз искам да омъжа с това момиче, но баща не дава да гледам на момичето. Хазрат Мухаммад салем е казал, баща е на грешка. Трябва да показва момичето. Той е показал, той отишъл и казал, че ти си отказал, но аз съм попитал от Хазрат Мухаммад салем. Хазрат Мухаммад салем е разрешил, че е позволено, че на времето на брака да гледаш момичето. И баща пак е отказал, казал, не, аз няма да показвам лицето на момичето. И момичето слушаше всичкото. И когато тя е слушала, че Хазрат Мухаммад салем е казал, веднага е без забуло то излезнале и казале, че кой си ти да ми пречиш. Когато Хазрат Мухаммад салем е позволил, че преди брака да гледа момчето на мен, и той казал, че виж, аз съм пред тебе, гледай. И тогава този човек, момчето е казал, няма нужда вече да гледам на теб, защото ако имаш такова вяра към Мухаммад салем, тогава няма нужда такова момиче да аз гледам лицето. И
I tja ne misli na ništu, će Allah i njegovija proroka zapovede dale, da pozbulile. I na tehnite srca Allah promijana, te utvaje na tehnija navik stava, će te zardi zapovede na Allah stavat hrabri sašto. I zardi Allah te stavat čerez zapoved na Allah, прости стават учени и учени стават прости. Когато Аллах иска да промени някой народа, тогава Аллах Таала прави чудото, техните учени стават тъпи и прост народ става учен. И Аллах Таала, когато е решил, че някой народ да увеличи, тогава техните страхливци стават храбри и техните храбри стават и техните прости стават учени. Ние сме гледали в нашия живот различни примери. Един човек в джамата става с добър начин вяра и той е бил прост, но когато става Ахмади, тогава голями ходжи или пастори, попове не може да говорят на неговите, не може да водят дискусия с него. И ние също сме гледали голями ходжи, които са мусулмани или попове, те също са били учени, те са учени, но срещу джамат малките, простите хора, те не може да дават отговор. Защото това не е от себе си, това е отдадено на от Алла. Нашите жертви не са от себе си, това е Алла ни е дали възможност. И ако Алла не беше с нас, и ако нямаше знанието от Алла, тогава няма никакъв характер и ние гледаме светските хора, които само интересуват света. След това той даде пример, че един човек е бил пира, който е бил слуга на Хазрат Масия Маууд алейхи салам. Той не разбираше, че Ахмадият какво означава. Прост човек е бил, но обичал е на Хазрат Масия Маууд алейхи салам. Неговите родители са оставили на при Хазрат Масия Маууд алейхи салам, бил е болен и за лечението Хазрат Масия Маууд алейхи салам лекувале и той не отишел обратно. Родителите, когато са отишли, той е казал, че той ми е лекувал, аз ще живея при него. И само той седеше, даваш сервирале храна, сервирале, грижале за гостите. И времето на Халифатул Масия Вал, той е казал, седнал е там и намаз не правише. И Хазрат Халифатул Масия Вал е казал, защо седиш, трябва да правиш намаз. И отишъл е да прави петте молитви и когато са правили намаз в джемията и една жена е докарала храна за гостите и тогава и тя е казала, вземи храна, ако не ще клевета. И те са седнали до тешахуд и пира саб е слушал на жена глас. И тя той е казал, тече и малко да права мата и аз и тогава ще идвам. Това е било на негово състояние за памета или за колко е бил прост човек. И нямаше толкова на нямаше гара, нямаше автогара и нямаше условия, нямаше и хора са казали, не отивайте в Кадиян. Ходжите не са намерили никаква плячка и тогава пира е отишъл, същия човек е отишъл някъде на друг град да вземе поща, писмо. И те са казали, пире, ти си развалил вярата. Мирза Сахеб, Наузвилла Минзалек е неверник и лъжлив, защо вървиш зад него? И пира е слушал, мълчил. И те са попитали, когато са свършили, са попитали пире, как нашите думи, как харесали? И той каза, аз съм прост и тъп, не то знам тайните на религия. Само едно нещо разбера.
че това, че от години наред аз давам писмата на хора, но гледам, че ти от години наред спираш хора да не отиват в Кадиян. Колко обувки си чупил, но никой не ти слуша. И на Мирза Сахеб Кадиян седи спокойно в Кадиян, не то никой, но хора отиват при него. Има нещо в това истина и вижте колко добър отговор той е дали на този залходжа, че той не знаеше нищо за религия. Но това е от Алла Тала, че който Алла Тала сам е учили на него, че този човек намаз даже не знаеше. И не знаеше, че в намаз не може да говори човек. И тези хора, които има връзка с Алла Тала, Алла Тала учи на тях, че други хора очудват от техните отговори. Защото всичките доказателства са при Алла Тала и всичките сили са при Алла Тала. И ако има намаление от разум, при Алла има. Ако богатство, при Алла има. Ако болестта, тогава лечението е при Алла. Всекакви сили, всекакви възможности. Ако е беден, тогава богатство е при Алла. Всекакви скровище са при Алла. И то е такъв начин дава, дарява на своето хора, че учудваме. Хазрат Муслим Ауд е казал, че тук в Кадиян един кадри Зумър е дошъл, който падри поп Зумър. Той е бил много известен човек, той е бил редактор на едно известно списание и той е бил много известен за християнския свят. Той е чул за Кадиян, когато дошъл в Индия, тогава в различни места е отишъл в Кадиян. Един още поп е бил гарден и тогава един последовател е показал в Кадиян всичките различни места, но поп не искаше да... Той не спираше да обижда. Тогава още нямаше никаква система и в улиците имаше мръсно вукуци ляво-дясно. И той казал, че ние сме гледали Кадияни на новия месия чистота, също сме гледали. И той е казал, че още е Великобритания власт, това е техния пример, техната чистота. И тогава той е сърмувал. Втория халиф е писал напред, че той ми е изпратил, той казал, че аз искам да среща поп. И падри Зумър е казал, поп, че аз искам един въпрос. И той, втория халиф е казал, какво? И той казал, че този село какво вярва? Дали те търсят от народ, от власт? И веднага нам е слагал, че той иска от въпрос, че ти, който вярваш на обещание Месия, че той е Исус Христос, дали е дошло, дали е дошло душата на Исус Христос? И аз съм казал, че поп, ти имаш грешка. Ние не мислиме, че Исус Христос душа е влезнала в обещание Месия. Ние казваме за втория Месия, за това, че той е дошъл в всичките пророци, качества има в него. И той е казал, че кой ти е казал, че това е въпрос? Въпросът ми е такъв. И той е казал, че да, точно, аз имах това намерение да попитам. И след това съм попитал, че втория въпрос, и той е казал, второто въпрос, че пророк в каква ранг трябва да е, пророчеството какъв ранг трябва да бъде, какво място, каква позиция трябва да бъде. И веднага Алла пак ми е слагал в сърцето, че той това желае, че в Кадиян едно много малко село е, и как може да бъде център на света, едно малко село, сел свет, как трябва да бъде проповед. И ако Мирза Сахеб
целта е, че цел свет да трябва да бъде разпространен на неговото учение, тогава такова място трябва да бъде избран, на къде, който е на център на света, не в едно бедно село Кадиан. Тогава Аллах ми е слагале отговор и аз съм казал на попа, че имаше ли по-голям място от Назарет и Исус Христос където биле, това е било Назарет и 10-5 къщи само са били. И тогава той е очудене и казале, че да, точно моя въпрос е това е било и селта ми е това е било. И така третия въпрос аз не помна. И той е казале, че три въпроси, така Аллах Таала самия е слагале отговор в сърцето ми, че той е истина какво желаеше, въпреки че той е искале да някакъв начин да измами в въпросите, но Аллах Таала неговото намерение откриваше пред мен и така и Аллах Таала отговор слагаше в сърцето ми. И това само Аллах Таала може да дарява това разум на същото време. И той казале, едно време един ходжа, лош ходжа и срещнале и казале, дай ми доказателство, че Мирза Саеб е истински обещание месия. Аз съм казал, че Куран е пред тебе, сиял Куран е дале доказателство. Аз съм казал, кой е стиха? И аз съм казал на всеки стих. И някакъв начин всеки един стих, той е казал, че има някои стихове, че трябва човек да разбере, че Аллах какво е искал да каже. Например, в някои стиха има забитка. И от този стих също може да доказваме доказателство за пророка. И тогава аз вярвах, че Аллах Таала от негово език същия стих ще показва, където далечи истината на Хазрат Масия Маъуд алейхи салату васалам. И така, накрая той е чел този стих. وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَقُولُ آمَنَّا بِاللَّهِ وَبِالْيَوْمِ الْآخِرِ, че аз разбрах тогава, че това е само Аллах слагале върху езика му. И аз съм казал, че тези стиха за кой хора? За мусулмани или за наверниците? И въпрос е дале, че тези мусулмани, които правят молитвите и постат, правят хаджлак и вярват на Аллах и неговия пратеник, на тех няма нужда на някой пратеник. И аз съм попитал от него, че за този стих за кой е? И той казал е за вярващите. И аз съм казал, че тогава в вярващите хора също има някои хора, отказват от вяра, от устата казват, че ние сме вярващи, но не са вярващи. И Аллах е казал, че не е достатъчно само да казвате, че ние сме вярвали, показвате чрез делата, че вие сте вярвате. И нема, ако такива хора има, тогава Аллах няма ли да изпрати за тях един пророк? И тогава този ходжа е мълчиле. То Аллах Таала ки тараф се и саб куч ата е. Инсани такат куч не кар сакти. Исливе яд рахо, дуаен жаб так мусулман. Накрая то е казале, че от Аллах идва всичко. Силата на хората не може да вършат нищо. Затова докато вие с сялата болка и тръпка няма да молите, тогава само и само, когато имате връзка с Аллах Таала, упование и вяра, до тогава ще бъде прията молитва. Има и такива хора, които отказват от благата на Аллах Таала. Въпреки че такива хора има в света, които даряват от дарението на Аллах, има и такива хора, които дават от знанието на Аллах Таала, които е дале, дават на други. Има и такива хора, които Аллах както е дале лечение на тях, те лекуват и на други хора. Има и такива хора, които такива умни хора или адвокати не взимат пари и водат дело или грижат за делото. И няма никой човек такъв, който може да помогне на някой. Само и само Аллах има, на Аллах принадлежат на всичките сили и
Докато няма да молите с цялата болка и с цялата вяра от четирите страни, когато нямате нищо помощ, до тогава вашия вяра, няма да, молитва няма да бъде приета. И ако с такъв начин, с цялото, всичките условия ще молите тогава, пред Аллах стига тази молитва и Аллах приема. Това е начина на Хазрат Муслима, от както то е обяснявали или както говорили или както е дали речите. Днес аз също искам да ви казвам чрез този хутбе, че кога, ако искате да имате промяна, тогава всичките сили, на кого принадлежат, вие да обръщате внимание към своят Създател и да вярвате, че той има, на него принадлежат всичките възможности и сили, и той само може да промени. И той само може да Аллах Таала да ни даде възможност, че ние да правиме такива молитви, които да бъдат прияти при Аллах Таала. Днес нашия един много добър приятел, който е бил на зяфът, работил много време в Германия, също и в тук, той е починал. Преди 2-3 дни е починал. Още сертификати и още документи не са готови. Затова Аллах Таала да даде добро място на него в рая и иншалла Таала в джамия фазъл ще има джаназе. Когато от болница ще отписват на него. Много добър човек е бил, много скромен, вярен и служил на джамат с цялото желание Аллах Таала да даде добро място на него в рая. Всички деца още учат, три дъщери и един син. Аллах Таала да грижи за тях и Аллах Таала да даде търпение на тях. Аллах Таала винаги да подкрепи на неговото семейство. Амин. Алхамдулиллах, нахмадуху, ва настаинуху, ва настагфируху, ва нуъмину бихи, ва натаваккалу алейхи. وَنَعُوذُ بِاللَّهِ مِنْ شُرُورِ أَنْفُسِنَا وَمِنْ سَيِّئَاتِ أَعْمَالِنَا مَنْ يَهْدِهِ اللَّهُ فَلَا مُضِلَّ لَهُ وَمَنْ يُضْلِلْهُ فَلَا هَادِيَ لَهُ وَنَشْهَدُ أَنْ لَا إِلَهَ إِلَّا اللَّهُ ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر